И сега към другите теми от деня. Пиян полицай се вряза с личния си автомобил в бензиностанция в Казанлък. За щастие при инцидента, причинен от служител на районното управление полиция, няма пострадали, нанесени са само материални щети. Тази сутрин около 4 часа и 25 минути 36-годишният старши полицай Христо Тодоров навлиза с несъобразена скорост на площадката на бензиностанция в Казанлък и губи контрол над колата си. Водачът първо се блъска в бордюра, след това помита и две бензиноколонки. При проверката с дрегер, дошлите на мястото на инцидента колеги на Тодоров установяват, че той е бил зад волана с 1,45 промила алкохол. Според запознати, това се равнява на минимум 3 големи водки. Служители на бензиностанция не пожелаха да коментират инцидента, разминал се по чудо без пострадали. От областната дирекция на полицията съобщиха, че в момента Христо Тодоров ползва годишния си отпуск. Наред с досъдебното, срещу него започва и дисциплинарно производство.